Здравейте с ден 3. До сега нищо интересно не сме извадили. Кол Палмър. Това е розов на Расмус Хойланд. Розовите беха 1 на 30 пак, ако не се лъжа. Франки Де Йонг и Едър Милитао. Квича Кварацхелия, някакъв като шилд. Алехандро Грималдо, Куйбана и Натаниел Браун. Последния пак. Маркос Тюрам, Робин Ленорман, Гонсало Рамос и завършваме с Федерико и Марко. Ще се видим отново утре.